Нека да решим някоя задача, която ви е дадена за упражнение на страница 104. Ще реша в задача 2, понеже първата част ви е дадена как да я намерите. Аз ще ви реша допълнителната задача. Така че това е във втора задача на 104-та страница. Допълнителната задача. Прочитам. Изчислете масата на елемента хлор, който се съдържа в 146 грама хлороводород. Сега ще запиша какво имаме. Дадено е, че имаме 146 грама хлороводород. Щом ме мерна единица грама, веднага това ми говори, че аз имам масата. Масата на хлороводорода е равна на 146 грама. Пита се следното нещо. Изчислете масата на елемента хлор. Значи това, което търсим, е масата на елемента хлор е равно на колко. Нали, много интересно, виждате, ето ви задачка, имате химичното съединение, хлороводород и се търси, имате неговата маса и се търси каква е масата на хлора в хлороводорода. Как ще го определим? Първо нека да направим това, което научихме в този урок, ще направим моларното отношение в молекулата на хлороводорода. Естествено, в момента няма да използваме пълните моларни отношения, защото нас не трябва само моларното отношение между молекулата на хлороводорода и атома хлор, който се съдържа в нея. Така че, количеството вещество на молекулата на хлороводорода към количеството вещество на атома на хлора ще са равни. В една молекула хлороводород имаме един атом хлор, значи съотношението е 1:1. Какво може да кажем от тук натам? Имаме количество вещество, маса. Сещате ли се формулата, която ни даваше връзка между тези две величини, между количество вещество и маса? Това е формулата от миналия урок. Моларната маса е равно на масата на нашето вещество към количеството вещество на нашето вещество. А знаете, че моларната маса може да бъде или молекулната маса, ако говорим за съединение, или атомната маса, ако говорим за атом. Така че, моларната маса е равно на масата на веществото върху броя молов от това вещество. Какво имаме ние? В случая ще говорим за... имаме дадено хлороводорода, така че ще започнем от хлороводорода, тъй като при него имаме масата, а молекулната маса веднага може да я намерим от периодичната система. Затова записвам. Моларната маса на хлороводорода ще е равна на масата на хлороводорода върху количеството вещество на хлороводорода. Да погледнем колко е масата на хлороводорода. Веднага вада таблицата и ще си запиша атомните маси. Значи, за да намеря масата на молекулата хлороводород, на мен ми трябва атомната маса на водорода и атомната маса на хлора. Атомната маса на водорода, я знам, че е 1, а на хлора от таблицата 35 и 45. Така че атомната маса на хлора е равно на 35,45. Трябва да бъдем абсолютно точни. Мерна единица грам за мол. Мерна единица грам за мол. Така че молекулната маса на хлороводорода ще е равна на атомната маса на водорода плюс атомната маса на хлора. Или това ще е равно на 1 плюс 35,45 или е равно на 36,45 грам за мол. Да сместим във формулата. 36,45 е равно. Масата на хлороводорода е 146 грама върху броя молове
на хлороводорода, които не знаем. За да намерим броя молове на хлороводорода, преместваме неизвестните от едната страна, а известните от другата. Броя молове на хлороводород е равно. 146 го преписваме, а в знаменател ще дойде 36,45. Или количеството молове на хлороводорода ще бъде в помощ калкулатор. Това е почти 4 мол. Какво правим от тук на там? Виждате, през това като минахме, намерихме колко мола имаме хлороводород. От съотношението 1 към 1, веднага може да кажем, че имаме и 4 мола хлор. Така че сега трябва отново да използваме тази формула, само че този път за хлора, тук ще запиша с друг маркер, за да не бъркаме. Сега отново изписвам моларната маса на хлора ще е равна на масата на хлора върху количеството вещество на хлора. Откъдето? Молекулната маса на хлора я знаем преди малко. Я извадихме като информация от таблицата. 35,45 е равно. Масата на хлора е това, което търсиме, затова той е неизвестно. А броя молове на хлора, казахме, че съотношението молове на хлороводорода към молове на хлора е 1 към 1. Моловете на хлороводорода са 4, откъдето означава, че и моловете на водорода са 4. Така че масата на хлора ще е равна на 35,45 по 4. И това ще даде масата на хлора е равна на 142 грам. Ето, по този начин решихме тази задача. Виждате каква е ползата да знаем моларните съотношения. Може да изчисляваме масата на едно вещество, на един химичен елемент в общата маса на дадено химично вещество.